Здравейте! Аз съм Венцислав. Дизайнът на вашия офис не опира само до това, къде ще поставите своите мебели. Става въпрос за нещо много по-важно. За уюта и комфорта на вашите служители, както и за имиджа на вашия бизнес. Именно заради това, ние от SharePro искаме да ви помогнем да проектирате вашия офис напълно безплатно. Първата стъпка е кратък телефонен разговор, по време на който може да обсъдим нуждите на вашият екип и нов офис. Всичко, от което имаме нужда, за да изготвим новото разпределение, е една семпъл скица с размери. Фокусираме се върху устойчивост и удобство, за да бъде вашият офис максимално ефективен. От нас ще получите също така и визуализация, за да придобиете точна представа как ще изглежда новото ви пространство. Ще получите персонализиран дизайн, списък с подбрани продукти и ясен план за реализиране на новия ви офис. Често с мебели от серията Studio на SharePro, проектирани специално за модерни екипи и компактни пространства. Без натиск и без обвързване. Просто една експертна услуга, която да ви помогне да създадете един чудесен офис. Запазете своята безплатна консултация на SharePro.bg и нека създадем нещо страхотно заедно.